Едва три са одобрените заявления за саниране на жилищни блокове в Русе, финансирани от Европейския фонд за регионално развитие. Въпреки че се покриват безвъзмездно 75% от разходите за саниране, все още желаящите се броят на пръсти. Блок Волов е един от малкото, където хората по входове се организират, за да кандидатстват по проекта. Някои от тях се притесняват дали ще могат да платят останалите 25% от стойността. За сега сте си дали съгласието, но ако трябва да теглите кредит, ще се откажем. Трябва да тегля, предполагам, че се откажем, защото не можем. Ние сме двама, казахме, нямаме млади хора. Които имат млади, работят да са живи и здрави, нали, изкарват парички. Пък ние чакаме на една пенсия. Тъй, че няма да мога да тегля кредити. То не може без пари. То пак ще се даде нещо, но без пари никъде не става. Няма нещо безплатно. Ако трябва да теглите кредит? Не искам да тегля кредит, защото вече на тъс възраст. Сега съм пенсионер 10-11 години. Имаме парички тук от антени. Антени тук целият вход. Ще успеете ще... да покрете тази сума? Еми, що ме е казал домоуправител, значи ще успеем. Казаха и дограмите ще сменят, санирането ще направят, те минаха тук вътре, отзад минаха. Това, което ние като администрация можем да направим е да окажем едно пълно съдействие, както методическо, така и във всички останали аспекти, свързани с изваждане на документи, с административни процедури, за да съдействаме на тези етажни собственици, които проявят интерес и кандидатстват. Подадени са 186 заявления по проекта за енергийна ефективност от общо 30 града в страната. От тях 104 са одобрени, а 15 са отхвърлени, тъй като не отговарят на критериите за допустимост на сградите.